Здравейте! Сега ще ви покажа един много интересен трик, който аз наричам убиецът. Така, нека да започвам първо с показването на трикът. Тези 4 попа ще наричаме полицаи, картите обществото, а картата, която ще изтегли зрителя, ще бъде убиецът. Така, понеже аз в момента нямам зрител, аз ще играя ролята на зрителят. Така, ще изтегля примерно ето тази карта. Така, това е осмица купа. Така, сега ще сложа наотгоре и ще цепя тестето. Така. Така, полицаите намерили улики. И сега ние ще отидем да ги разгледаме. Ето ги тях. Така. Ще сложа един полицай ето тук. Един полицай ето тук. Един ето тук. И един ето тук. Така. Сега полицаите намерили 3 заподозрени. Така. Ето ги тях. Но нещо не могли да се справят и извикали 2 старши полицая. Ето ги. И те намерили убиецът. Ето я. Картата, която зрителят изтегли. Така, как се прави този трик? Прави се много лесно. Нямате нужда от никаква подготовка и никакви такива бързи движения или големи способности. Може да се нарече за начинаещ. Така, измислите с някаква история. Например, сега изтегли една карта, тя ще бъде убиец, ще сложа в обществото и така. Това ще бъдат полицаите. Така, отново казвам, че аз нямам зрител и ще изтегля картата. Така, ето тази примерно. Това е вале купа. Така, казвате на зрителя или вие също може да я сложите най-отгоре. И след това държите не ето така картите, ето така да виждате най-долната. И казвате, добре, аз сега ще цепя и ще намеря твоята карта. Така, запомните тази карта. Това е осмица купа. Цепите. Така. И започвате да търсите осмицата купа. Докато я търсите, казвате, добре, един полицай намери улики и аз смятам, че са ето тук. Така. Ето е картата. Картата на зрителя винаги трябва да е на 3-то място. Или 1, 2, 3, 4. Първо, слагаме едната карта. Ето така. После следващия поп или полицай така. Следващия така. И последният ето така. Прибирате картите. И сега обръщате и тук вече фокуса си върви сам. Казвате, те намерили 3 заподозрени. Ето ги и тях. Така, тук за да разберете, че трика ще се получи, трябва да знаете, че карта на зрителя е по средата. Ако не е по средата, той няма да се получи. Така, после казвате, но нещо не могли да се справят и извикали 2 старши полицаи. Ето ги и тях. Един момент. Да хвана удобно тестето. Ето ги. 2 старши полицаи. И те успели да намерят убийца. Ето го. Или картата на зрителят ви. Надявам се този трик да ви е харесал. Ако е така, моля натиснете палец нагоре. Благодаря, че гледахте клипа. Моля, абонирайте се за канала ми.
Може да намерите информация за него също в Facebook страницата ми Kids Bulgaria Card Tricker. Също така в Twitter, Bulgaria Twitter и също така в Google+, отново Kids Bulgaria Card Tricker. Благодаря, че отделихте време да гледате това видео. Надявам се да съм ви бил полезен. И чао, ще се видим в следващото видео. До друг път.